Днеска сме така музикално настроени по случай моят рожден ден. Работим с музика и събираме машини с музика. Общо взето, следващите 100 бройки са на път да излезнат от нашия цех. Имаме музикант, който да се грижи за доброто настроение на работниците, така че да бъдат спокойни и да вложат цялата си любов в това, което правят. Така че честит рожден ден на мен и честито на всички, които ще имат новите ни машини.